сервери, за да играеш ти и твой приятел. Номер 1. Stable. Защо? Имаш Hardcore World, който ако умреш, си баннат за 3 часа и пак се връщаш. Има и Free for All, като просто там отиваш, биеш се, но не ви препоръчвам Free for All, защото има много мейсъри, елайтра мейсъри и няма да ви е забавно. Номер 4 е Hypixel. В Hypixel има много мини игри. Има Bedrock, Bed Wars, Zone Wars. Има много добри игри, които просто ще се забавлявате. Да, но въпросът е, че ще стане много бързо скучно. На трето място имаме Burger SMP. Burger SMP-то те праща в бокс и трябва да купуваш, да изкарваш пари и може да си го направиш по-голям. Като ти може да се RTP-неш в някъде, където други хора има, да ходиш там да намериш диаманти, в Недра може да се RTP-неш, там да търсиш Ancient Debris в Enda за End City. На второ място има Manhunt. Защо? Защото има много игри. Има Manhunt, има Dead Swap, има на всеки 2 минути ти дава там 15 стака random items, като не гладнеш такива неща. Има Bingo, което трябва да направиш някакви неща. Има Lava Rising. Много добро. И на последно място, най-добрият според мен сервер е Donut SMP. Защо? Защото тук целта ти е да изкараш пари и да си един от най-богатите. Но защо според мен той е на първо място, като е почти всичко също като бургер. Просто не е в бокс. Защото правиш база, изкарваш пари и после тия гърмят, рейдват тия. Ти си тъжен. Спираш за 1-2 седмици. После пак се връщаш. Ще правиш по-добра база. Повече време ти оцелява. Повече пари правиш. По-добри ферми. Така. Ето. Това е IP-то за Stable. IP-то за Hypixel. IP-то за Burger. IP-то за Manhunt сервер и за Donut SMP.